Салах Абдеслам не желае повече да присъства на делото срещу него в Брюксел. Единственият оцелял терорист от атентатите в Париж през ноември 2015 година се изправи вчера пред съда в Брюксел при изключителни мерки за сигурност. Съдът Брюксел съобщи, че на следващото заседание Салах Абдеслам ще отсъства. Първоначално се предвиждаше съда да заседава 4 дни до петък. След като вчера Абдеслам отказа да дава показания, съдът реши, че ще заседава само още веднъж четвъртък. След вчерашното заседание обвиняемият бе върнат в затвор във Франция на границата с Белгия. Вероятно след решението повече да не се явява пред съда в Брюксел, той ще бъде откаран в затвор край Париж. Там Абдеслам ще очаква началото на делото за участието му в парижките атентати. Брюксел той е подсъдим за вероятно участие в престрелка с полицаи 3 дни преди да бъде заловен. Във Франция Абдеслам може да получи доживотна присъда по силата на закона, променен година след ударите, в които участва. Разследването установи, че той не се е отказал да се самовзриви в нощта на атентатите, а не е успял да задейства устройството си заради прекъснат проводник. Салах Абдеслам е френски гражданин, роден и живял в Брюксел до датата на атентатите.